Тази зала ние стигаме глас към Тебе, Боже Господи. Благодарим за Твоята милост, която Ти показа за нас. Благодарим Ти за тази любов, която всеки ден Те прикача с Теб, Исус. Грижата Ти е безгранична, Боже мой, подавам славата само на Тебе, Боже мой, защото няма като Тебе. Ти си Бог пред царете и освен Тебе няма друг Бог. Слава да бъде на Твоето име, Исусе. В този свят има смърт и могила, но в Тебе има живот. Живот, в който може да спасиш живота си и душата си, Боже мой. Слава да бъде на Тебе, Исус. Боже ми, аз се моля, чукам се не сърцето ми. Много вечен пред Теб заставам аз, ще да помоля за душата си. Чувам гласа Ти как ме вика, а издръжа газдава на суета. Казвам, че смисъл живота знава, по-добрата слава. Протягам ръцете си към Теб, жадува душата ми за Теб. Чуй гласа ми, Исусе, си размой протягам аз ръце към Теб, жадува душата ми за Теб. Чуй гласа ми, Исусе, си размой Тебе слава, Ти си чудесен, моя Бог. И няма като Тебе слава, Исус. Ти чуваш гласа си, Боже мой. Ти чуваш викането ми, Исусе. Как викаме към Тебе, Исус. Искаме гласа си. Искаме надежда за нас, Боже мой. Искаме спасение за нас, Исусе. Защото това намерихме в Тебе, Боже Господи. Ти даваш живот. Живот в изобилие, Боже мой. Освободи ни от греха и смъртта. Победи аза и смъртта, Боже мой. Защото Ти си живот, Боже мой. Ти си извор на живота, Боже Исус. И който дойде при Тебе, ще влиза и ще намери спасение за себе. Ти си хляб, от който можеш да отидеш и ще живееш и няма да умърнеш. Той ще насити душата Ти. Слава да бъде на Тебе, Исус. Нека работи да Ти хвалиме, Господи. Истинаме Те тази сутрин. Нека днес да прославя. Слава да бъде на Тебе, Боже Господи. Протягам ръцете си към Теб, жадува душата ми за Теб.